говорим за игрите на покемони и влиянието им към хората. Едно момче от нашото село, докато е търсил покемони, трябвало да вземе покемон и той бил точно по средата на пътя, огледал се и нямало коли. После отишъл и трябва да вземе покемон. Той трябва да го вземе една кола, на косъм да го блъсне. И затова трябваше да откажеш тези игри на покемони и други работи. Като гледам там вчера на една моя приятелка, търси покемони, пък ще става там някой си кола, гледа там кое си. И тя вика, по-добре да умре, отколкото да живееш. Донеси ни малко писки, което беше дори няма и една година. Ама да се връщаме на темата. Веднъж друга история за тези покемони. Един човек, докато е търсил тези покемони, е влязъл в зоопарка. И покемонът е бил вътре в клетката на един гепард и влязъл вътре човека в клетката на гепарда и гепарда, като го разкъсва на парчета, рип. Моя. Ето още една история за тези покемони. Веднъж с един приятел, докато се разхождахме и търсихме покемони, му показа, че има един покемон в една военна база и той вляза, но аз не исках да вляза и се махнах оттам. И той влязал да вземе този покемон и аз се махнах на другия ден. Той дойде при мен и каза, че когато вляза там в военната база, за малко да го застреляли, за да вземе този покемон. Казал на пазачите и те не му повярвали и го изгонили с предупреждение. Здраве. Както видяхте и обърках се. Ако имате и вие такива ръжкови ситуации за тези покемони, моля пишете ми в коментарите, си милете за моя канал и на мен и чао-чао!